अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Годишно събрание в Великобритания, иншаллах таала, ще започва от следващия петък с благословите на Бога да участват в събранието. От другите държави гостите започнаха да идват и така, когато ще приближава дените за годишно събрание, от близки и далечните страни гостите ще идват. И така и от другите градове в Великобритания гостите ще пристигат. Гостите на събранието, освен ахмадите, да получават благословите на годишно събрание, другите гости също идват. И в гостите, освен Великобритания, от другите държави, не мусулмани и не ахмадите участват, в който са представители на властите и офицери и учени хора, които владеят там, те също участват. И така и от преса и медиите хората много идват тук. И всички тези хора, които участват, те с дълбоко внимание гледат нашите всичките неща и обикновено тези неща действат на тях, особено когато гледат нашата организация, че хората доброволно работят и това нещо отваря пътищата за проповед. Хората се запознават повече, те знаят повече за Ахмадия джамаат и опитват да знаят. Зато особено в тези дни нашите работници и доброволци, мъже, жени, момчета, момичета и децата, те мълчаливо проповядват. И чрез преса хората се запознават с Ахмадия джамаат. В съвета с много широко те запознават с джамаата. И сега, когато прес се обръща внимание, обикновените дни понякога различните случки
те се обръщат внимание към джамата. Например, тук в Европа има няколко случаи за тероризма и там имаха хората, мъже и жени от джамата, които разпространяваха, опитваха да разпространяват истинското учение на исляма. И нашата преса и интервю от нашите мисионери също излъчваха. Джамаат чрез мирно учение на исляма, преса в света и хората се запознаха с джамата. Докато тези случаи увеличават, хората повече знаят за джамата. През дените на годишно събрание Бог с този начин Бог ще направи така, че хората се запознаят с исляма и много широка работа ще бъде тази. В програмите на годишно събрание чрез речи, където Ахмади ще имат развитие в духовността, те идват да учат. Там не Ахмадите гости и така и преса. Съзнанието и за вярванията, слушат нашите учения. Обикновено положението на събранието и Ахмадите мъже и жени, тяхната доброволна работа и служене и гледат, че как те с гостоприемливост работят. Те гледат пример за учението на исляма с делата на Ахмадите. Както ви казах, че това е начин за много широк проповед. За това доброволци, работници, те участват много голяма работа в това. И работници, където те ще работят, в каква позиция ще работят, те са много важни. И важността за това за един обикновен работник до офисър всички трябва да гледат. Един обикновен работник, дали той раздава, едно дете раздава вода, неговия морал и характер и без илайки нещо, само доброволно работи, където той ще получи благословите на Бога. Там това нещо действа на гостите, които идват. И за това, които гости идват и те разказват тези неща, които участват в събранието. И така, освен работниците, офицерите, те трябва да помнят, че само за своите работници и работници, мислейки, че те ще работят, не само да вземат работа от тях, но те сами също с преданността да работят като един работник и помощник със своите работници и с другите хора, с гостите, своя характер и морал да правят мек и много добър. От лицето трябва да излъчва, че те са самирени и праведни, езика да стане много мек и да показва, че те имат добър морал. Винаги трябва да помните, че гостоприемливо е много важна работа. И гостоприемство
само не е това, че да раздавате вода и храна или да правите система за къде да явят, но всеки отдел в събранието е за гостоприемствливо. Дали той има различно име. В събранието, който участва, той е гост. И да гледаме неговите нужди, колкото имаме ресурси, толкова да помагаме на него. И всеки този човек, който работи в събранието, то е неговата работа. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам разказва на едно място своето желание, което за нас е една работа. На едно място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че винаги мисля, че гостите да нямат проблеми. Затова винаги и светвам, че докато е възможно да дадете удобство на гостите. Той каза, че сърцето на гости е като едно огледало. Ако малко ще ударим на това ще чупи. Затова винаги трябва да помните, и ако има такава състояние понякога, трябва да дадем удобство на гостите. И офицери на всичките отдели, че ако те са меки и те имат добър морал, те са търпеливи, те ще слушат, имат търпение да слушат критика, и техните работници и помощници, те ще отнасят същия морал, както той ще покаже. И за гостоприемливо те ще показва добри примери. Но ако лицата на офицери ще бъдат твърди и когато ще говорят, твърдо ще говорят и няма да слушат внимателно и няма да имат търпение, тогава техните помощници и работници ще показват същия морал, характер като тях. Затова за гостоприемство ако иска да показвате добър морал, и офицери на всичките отдели трябва да гледат състоянието си и с предаността и смирение съвършено трябва да работят с това. Тези атрибути, както каза, че не са само един или две отдели за гостоприемство. Всеки отдел, който е в събранието, дали то е отдел за приготвят храна или да дадат къде да спият, или за транспорт, или за чистят местата, или лекарите, или другите хората, които гледат здравето на хората, или онези, които показват пътищата, тези другите хора, или отдел за защита, и другите всичките отдели, всеки от тях в своите средство е гостоприемлив. И хората, които дадат къде да спият, хората къде спият колективно и в платките за деца и за жените, те трябва да гледат за тях. Въпреки сега има много топло място, времето е топло, но през нощта става много студ. И може би ще стане така и в място Дикатул Махди, където ще има годишно събрание, иншаллах таала. Освен Лондон, то е 4-5 дегри по-нисък температурата. Онера хора, които докарват своите палатки да спят, те трябва да гледат това нещо.
че те трябва да приготвят хубаво и да имат добри неща за всичките неща. От миналата година ние имаме опит, че децата понякога, когато стана студ, децата имаха притеснение. И така, онези, които раздават храна, те имат пряка връзка с гостите, те на тях винаги светвам, че когато раздавате храна в чинията, да гледате какво харесва гост. Това е много трудна работа, но колкото е възможно да гледате какво иска гост. Ако има някакви притеснения, тогава с много добър начин да дадете отговор, а не отговорете с лош начин, да няма да дадете болка на другите чувства, чувствата на гостите. Тази година ние променихме чините. Преди чините, които използвахме, за тях хората казаха, че ако повече температура има за храна, не трябва да раздаваме това. Има няколко отровни неща и нашата храна винаги е много топла. Затова офицер Джалса годишно събрание тази година, той като показа, чините те са с много добър чини. Онези хора, които ще раздават храна, те са внимателно дават. Ако те са много тънки, трябва да две чини заедно. И хората, които раздават храна, отдел в събранието, те трябва да гледат тези неща внимателно. И системата за превоз е много важен отдел и тази година. И паркинг е много далеч. Много хора ще участват с автобусите. И затова системата на годишно събрание трябва да бъде много хубава, че хората на време да участват в събранието. И онези хора, които идват с своите коли, че техния паркинг може би е далеч от мястото на събранието и може би повече място ще бъде такава. Затова, гледайки времето, те да започват своето пътуване. И така и другите отдели, всеки да знае работата и за възпитанието на своите работници, на гостите повече, да има удобства, да им дадат удобства и така мислейки те трябва да работят за помощта на хората и така и за защитата, те да бъдат по-внимателни каквото състоянието в света и така да гледат уважението на гостите и да грижат за чувствата на гостите. Когато гледат ID card и когато се сканират гостите от първия ден до последния ден, те трябва да дадат внимание, с много внимание трябва да гледат. И всеки път един човек, когато излиза, когато влиза, трябва да сканират на него, но трябва да внимание, че той да няма такива чувства, че само вие гледате на него и или да отнасяте към него с лош начин. Но системата на организацията на събранието, който ние правим за няколко време, аз имам това чувство, че това, което е организация за временно организация, там има слабости, грешки и ще има такива. И тази организация, която е за постоянна, там също има проблеми и грешки, но ние трябва да опитваме, че колкото е възможното с нашите атрибути и
използвайки ресурсите, да дадем удобства на гостите, да правим това трябва да вършим така. Всеки човек, който участва в годишно събрание, е гост на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И обещания Масия алейхиссалату вассалам, и бъдейки неговия гост, ние на всеки гост ще мислим, че той е специален гост. И ще опитваме да отнасим с него с много добър начин. И с организацията на годишно събрание има един отдел, който гледа всичките работи. Той наблюдава на различните отдели. Неговите работници, гледайки работата на отделите чрез своя офисър, те обръщат вниманието на организацията в събранието да гледат тази работа, но всеки офисър в своя отдел, че той да гледа слабостите на своя отдел, да даде работа на няколко работници, които гледайки какви са, всяка вечер те трябва да дадат репорт на своя офисър какви слабостите имаха и тази година и в следващата година. Така ще има по-добра и ще имаме помощ от това, ще правим нашата работа по-добра. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, се обръщайки нашето внимание за това и да гледаме себе си. На едно място каза, че мотомим, където храна готвят, те трябва да гледат на гостите, но той е самия човек, затова не може да обръща внимание за това. Понякога тези неща изчезват от неговите очи, затова един друг човек да споменава на него. И за споменаването на най-добрият начин е това, че този офисър да даде тази работа на някой друг човек, който гледа, че къде има слабости и къде ще да гледа на да госто да отнасяме с гостите, дали той е богат или беден. Затова обещание Масия алейхиссалату вассалам, той се обръща нашето внимание за малки неща. И с много дълбок начин той ни учил за гостоприемство. На едно място каза, че които са гости, които първи път идват, не знаят нещо и от тук участват много гости от различните държави. Каза, че това е нашето право, че трябва да гледаме техните нужди. Понякога той не знае, че къде е тоалетна и той има много проблеми за това. Затова това е важно, че да гледаме дълбоко нуждите на гостите. Той каза, че онези хора, които имат тази работа, или те имат тази работа, това е тяхното задължение, че няма да дадат някой да обвинява. И защото хората идват от хиляди километри с преданността и смирението, идват да гледат истината за тук. И това той каза за онези хора, които не са Ахмади, но на своите хора за гостоприемство и за гостоприемство на събранието има такива заповеди от него, където той се обръща нашето внимание и както ви казах, че не Ахмадите гости или представители на преса, които участват в нашето събрание, те много дълбоко гледат нашите слабости. Затова всеки работник за всеки отдел, неговия морал и характер трябва да бъде много добър. На друго място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, както аз имам мисля, че ако някой гост
И ако той говори с секара, трябва да бъдете търпеливи. Затова, ако някой гост отнася с недобър начин, то трябва да имате търпение, защото те не знаят. Някой човек, който разказва за гостоприемство на обитания Масия алейхи салату вассалам, той пише на едно място, че нашия имам обещания Масия алейхи салату вассалам за гостоприемство като пророк саллалаху алейхи ва саллям, той е един жив пример и много добър пример. Онези хора, които много дълго време живееха при него, те много хубаво знаят, че за гостоприемство дали той е от Ахмади или не Ахмади, ако той имаше малка болка, ако той имаше някаква болка, тогава той ставаше нетърпелив. Той казва, че и който имаха връзка с него, той имаше, който Ахмади са, той имаше много сила и обич към тях. И тази сила и обич ние трябва да показваме повече за гостите, които идват в събранието. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за важността за гост и за уважение за гост, каквото е каза. Има написано в традиция, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че за вяра в Бог и в страшния съд трябва да подчинявате три неща. Най-първо и да говорите добър начин или да мълчете. Да уважавате на съседа си. И трето, че да уважавате на госта си. Затова уважението на госта, това за вяра в Бог и в следващия живот, това е едно условие. Има и други условия за един вярващ, че да стане много хубава неговата вяра. Ние може да казваме, че условието е, че той да бъде гостоприемлив. За гостоприемство искам да ви кажа, че пророк саллалаху алейхи ва саллям за религиозното състояние на гостите, той се обръщаше внимание за това. Има в една традиция, че той гостите, които дойдоха след раздаване на храна, както те желаеха, той ги изпрати да спят в джамията. И той се събуди на всичките гости за сутрешната молитва. И този отдел, който за възпитанието в събранието, това е за това, че гостите да ги събуждават за молитвата, особено за фаджр намаз и за тахаджуд намаз. Но с много меко и с обич. Те бяха няколко неща, които за гостите ги казах. Нека Бог на всичките работници да даде възможността да служат на гостите на обещания Масия алейхи салату вассалам с много добър начин. След молитвата има две невидимите джаназе. Първо е на Господин Саййид Мухаммад Ахмад Сахиб, синът на доктор Мир Мухаммад Исмаил Сахиб. 13 юли той почина в град Лахор и беше 92 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше най-големият син на доктор Мухаммад Исмаил Сахиб. И така Хазрат Умул Муминин, Хазрат Ама Джан беше неговия лела, неговата сватба. Най-малката дъщеря за Мирза Башир Ахмад Сахиб с нея беше. И той беше най-малкия зет на него. Хазрат доктор Мир Мухаммад Исмаил Сахиб имаха две сватби. Първа беше с Хазрат Шока Султан Сахиб 1906 година. И втора сватба госпожа Умтул Латиф Бегам Сахиба 1917 година, който беше Хазрат Мирза
с благословението на Бога. Той имаше 7 деца. Той от Кадиян 1939 година завърши основното учение и след това от коледж, държавния коледж, той даде BSc, изпит за BSc. 1943 година той в въздушна армия участва като flying cadet. Неговата съпруга Амтул Латифа Саба беше дъщеря на Мирза Башир Ахмад Сахиб. Той има 3 синове и една дъщеря. Един син той живее тук и е президент за Хартlepul. Един син е в Америка. Във Втора световна война той е написал това за своя живот. Той участва в въздушна армия като флайт кадет 1943 година. И от Великобритания той участва в Втора световна война като пилот. 1945 година той него полет падна, но Бог пази на него. 1947 година той е преселен в другата част в армия. Той участва в Indian Airways също, работил там. 1947 година, кога състояние беше много лошо. Доктор Мир Мохамед Исмаил Саз почина в 1947 година. Чрез състоянието той не можал да участва в джаназа и след 2 дни пристигна в Кадиян. Има история в това, когато беше въздушна армия и Муслим Мауд Резетра, той купи 2 малки и полети. Имаше нужда за пилот. През нощта той каза, че Мирза Башир Ахмад Сахиб каза, че веднага да идваш. Той отиде в Кадиян веднага. Отивайки там, че третия халиф, който беше президент Худам Алемдия, той ще бъде наблюдател на полета. След него той ще работи. И така те взеха нещата оттам и докарваха до Пакистан. Едно много интересна случка е. То е много важно и в история е писано, че един сутрин Муслим Мауд Разила Таланху вика в Касре Хилафат, че днес ти давам много скъпо нещо. Това ще дадеш на Мирза Башир Ахмад Сахиб в Лахор. И за защита и за вниманието ти ще разказваш на Шейх Сахиб така, както ти каза. И ще вземеш написано, че той е взел тези неща. Мир Сахиб каза, че аз не знаех и аз мислех, че може би, че Хазур иска да даде на мен няколко имотни пари ще дадат, но след малко обещан втория халиф, че той е малкия бег даде на мен. И там зип, който не беше правилно, то те бяха само няколко документи. Той каза на тези документи на мен, че няколко части тълкуването на Корана е написано, е публикувано, но една част не е публикувана. Но много части от това тълкуване на Корана сега ще върша. Че мисия на моя живот е да пиша това тълкуване на Корана, затова е моя, че през деня и ден, когато вървя или работя, че когато мисля за няколко стих на Корана и веднага пиша това на лицата и тук в този бег аз, че когато имам нужда това да гледам.
След това той каза, това не е важно, че тези неща да са правилни, но това е много скъпо нещо за мен. Мир Сайф каза, аз взех това сако от Азур и чрез полета отидох в Лахор. И от летището Шейх Башир Ахмед Сахиб дадах на него това и взех рецепта от него. Това много дълбока е случка тази. Това е много исторична случка от обещания муслима от Разистан. Много важни неща той взел от него. 1950 година муслима каза, че ти може да участва в въздушна армия, където до 65-та година той е служил там и пристигна до винг командър. И през това време той и учи различните другите курсове в Великобритания също са. От 60 година, 63-та година той беше командър в Койта и беше наблюдател за war planning. И когато 1953 година той дойде в Великобритания да участва в курсове за въздушна армия, тук беше Баджва Сахиб имам, че когато завърши той своята работа, че имах няколко дни да се върна. Аз участвах тук, живеех тук с Баджва Сахиб. По това време имах среща с Карнал Даглас Сахиб и Баджва Сахиб се запозна на мен с него. Карнал Даглас Сахиб, отидохме при него. Той каза, аз питах за ялбата, който беше срещу обещания Масия алейхиссалам за убиване на някой. Карнал Сахиб каза, че аз бях депути комишнер в Гурдаспур. Тази случка, който беше преди да стане това, да има жалба това, преди няколко години има друга случка. Но искам да ви казвам на това капитан Даглас Сахиб каза. Той каза, по това време аз бях асистент комишнер в Батала. Един ден от Амритсър с железния път дойдох в Батала. Това е много исторична случка. Аз бях в фърст клас преди да започна път от Амритсър. От Гурдаспур имах съобщение, че искам да ви срещна с гарата на Батала. На Даглас каза, че когато влак пристигна в Батала, там асистент комишнер не беше там. И може би аз мислех, че той търси там на мен. Аз бързо, аз много вървейки и пристигна до първия вагон на влака. Тогава Карнал Даглас каза, че когато 2-3 части на платформ гледам, че един човек идва от той гледа долу, много светло лице. Имаше такава светлина на лицето, че това действа на моето сърце и на моите мисли. Карнал Сахиб каза, че той няма интерес в света, той бавно вървеше. Това беше невъзможно за мен, че да не гледам това светло лице. И аз постоянно гледах. Този човек мина до мен, но аз пак гледах на него. И аз гледах неговото лице и гледах на задните стъпки. Аз вървех, но гледах неговото лице. И той гледаше на обещания Масия алейхиссалам така, че аз исках да гледам на неговото лице. Той каза, по това време, асистент комишнер мастер, който беше от Индия, той дойде там
че той не гледа на мен и така ние и ударихме един на друг, той падна долу. Това стейшн мастер започна да иска прошка от мен. Той каза, не, това е моята грешка. Аз каза, че онзи човек, който върви тук, кой е този човек? Тогава стейшн мастер каза, вие не знаете, че той е Мирза Сахиб от Кадиян. Той каза, че имах много дълбоко това действа. Не гледах това такава лице, което имаше светлина. И с време аз забравих тази случка. Той каза, когато дойдох тук като един съдия, когато дойде жалба срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, тогава гледах, че това жалба е много съвършена жалба и с много добър начин приготвяха и може би се дадем наказание. Не когато гледах, че той който че човек е Мирза Гулам Ахмад Кадиян. Аз мислех тази случка, която беше миналите години, че това лице, което гледах преди няколко години в гарата на Батала, че това лице не може да върши такава нещо. И аз бях много притеснен. И много пъти четох тази жалба, но не извадих някаква грешка. И аз извиках DSP, който беше англичанин в моя офис, че да говоря с него за тази жалба. Питах на DSP, че дали Абдул Хамид, който даде жалба срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам, наузубилла, че той е изпрати на някой да убива на него, че дали Абдул Хамид е пари полицията или пари църквата. DSP гледа на мен и че полиция е направил много голяма грешка, че полиция не е взел Абдул Хамид пари него и той оставаха на него пари църквата. Той каза, че сега идвам. Той дойде след малко време, се върна. Той каза, че ние имахме много голяма грешка, че ние дадохме на Абдул Хамид пари църквата, сега ние взехме на него, че той сега казва, че това е лъжлива жалба и аз взех пари от църквата. И слушайки всичките свидетели, Канада Даглас Сайб каза, че аз казах, че вие сте свободни с уважение. След това каза на Мирза Сахиб, че ако вие искате, вие също дадете жалба срещу тези хора. Но той каза не, че нашата жалба е при Бога, аз не искам нищо от тези хора. Те са много исторични случки от него. Едно време, когато е взел чрез когато раздели Пакистан и Индия, когато е взел и това и първата част от Капитан Даглас, който хората не знаят и не четоха преди, както ви казах, той беше синът, най-големият синът на доктор Мохамед Исмаил Сахиб, и който е интихабе Хилафат комити, че той беше големият син на последовател, така беше той член и Хилафат е третия халиф и четвъртия халиф. Той беше участвал в избирането на халиф. Той каза, че тези чувства, когато избираме, аз може да свидетелствам, че халифа само идва това от Бога. Хората мислят с друго, на когото Бог иска да прави халиф, за него Бог служи в сърцата на хората. Много праведен се молеше и много мълчалив и се молеше и с обичаше много на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Неговата дъщеря пише, че с Бог и с пророк саллаллаху алейхи ва саллям той имаше много дълбока обич. И той казваше, ти трябва да чувстваш тези неща, не само да служиш, да се молиш така. Така тя пише, че той винаги четеше живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и така плачеше с много обич
И с дълбоко сърце той разказваше случките на живота на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И тя казва, че той ако плуваше или прави разходваше, то винаги споменаваше на Бога. И като баща той беше много добър баща, даваше внимание всичките деца, ги възпитаваше. За неговата връзка с халифа беше много силна връзка. Той беше с много силна връзка имаше с мен и така той казваше тези неща. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да прощава на него и неговите деца също да продължават неговите добрини. Второ джаназе госпожа Махмуда бегум сайба, Сабура Мохаммад Садик Бати, който е нашия мисионер, Асгар Али Бати Сахиб в Найджер. Тя е неговата майка. 16 юли тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В нейното семейство Ахмадия дойде 1928 година, когато нейният дядо Зафар Ахмад Сахиб прави байт. Нейният син пише, че с много добър начин тя имаше много добра жена, живот с много търпение, обичаше на халифа, участваше в работата на джамата. Много смирен и праведна жена беше, обичаше Корана и молитвите. Всеки ден четеше намаза тахаджуд. И тя каза, че преди сватба се молих тахаджуд. И тя казва, че никога не изоставих тахаджуд намаз. Той пише, че след закуската до вечера тя винаги спазваше молитвата. Нейният съпруг беше 28 години президент. Всичките гости, които идваха при нея, тя беше много гостоприемлива и с много добър начин тя служеше на гостите. Синът пише, че въпреки че тя беше бедна, но помагаше на другите бедни хора. Когато имаха проблеми, веднага се молеше пред Бога. Въпреки че беше бедна, но тя даде учение на своите деца и продаде своите бижути и другите неща. Неговите братия починаха преди нея, но беше много търпелива. И така две внуци също починаха. Тя беше Мусия. И тя остави освен мъж две дъщери и 6 синове. Както ви казах, че нейният син Асгар Али Бати Сахиб е мисионер в Найджер. Той работи там за проповед, затова той не участва в джаназе. Нека Аллах да увеличава нейното място в рая и да приеме всичките молитви за своите деца и нейните деца да продължават да вършат добрини. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر